Здравейте всички, аз съм SkyManBG и днес отново ще играем PC Building Simulator 2. Така, какво ни остана от предния път обаче е въпроса. Какво ни остана от предния път? Чайте първо да погледнем тук. Днеска сме имали някакво delivery. Аз съм го взел, тук няма нищо. И тук няма нищо. Окей, значи преди да правим каквото и да е, викам да погледнем Spares and Repairs. Така, тук трябва да купим RAM. Значи Dark Silver 16 GB 3000. Окей. Направо ще го купа от тука. Shop. Така, Memory. Как да сърчвам? Що не мога да сърчвам? А, Dark Silver 16 3000. Ей, такова трябва да купим. Да. Само че то не е джоб. Така. Следващия компютър. Asrock B450 Steel Legend. Купи го! Така, получихме някакъв achievement сета. Motherboards B450 Steel Legend, ей това е. Така, купено е следващия, какво му е щупено? Pentium 6400. Даже ще му вземем малко по-хубав процесор, между другото. Така, 6400. Той е... Така, лъга... 1200. Пишем 1200. И търсим... Така, най-хубавия процесор на този сокет е 6600. Купуваме тоя Pentium. И последния компютър, който ми остана тук е с... Трябва да купим XPG Core Reactor 750. Така, това е Power Supply 750. Core Reactor 750. Ма дайте му вземем някакво по-газарско захранване. Така, Next Day Delivery. Купувам ги с Next Day Delivery. И би трябвало да е това. Би трябвало да е това, мога да... Окей, компютрите дойдоха. Приключи. Та игра продължава да е мега много време. Смисъл да отнема зареждането. Абе, аз за компютрите, които имам да реперувам, купил ли съм си части? Не. Много съм прост. Чайте да оправим тия в такъв случай. Б. Build mode. Така. Broken parts. Рамта. Та, рам не може да струва 6 долара. Купихме същата за доста повече пари в момента. Не може да струва 6 долара. Така че... Как да го хвана това? Цак. Цак. И от тук можем да сменим плочката. Memory. Продавам щупената. Си изкараме поне тия 6 долара. С тях е по-добре, отколкото без тях. И сега ще го включа. Мале, добре, че го купихме. Това автоматично се свързват тия кабели, че поне това ми се маха от главата. Сега мисля да вземем още повече апгрейди. Така, сега. Това го оставяме и тука. White Power. О, шит! Как мога да слоя такова име на компютъра? Мама му стара, сега ще ми тръгне име, че тука магазина ми е за расисти. Не пускаме расисти. Не пускаме расисти в магазина. Оф, тука е дъното. Тука е дъното, значи знаете какво значи. Това сваляме абсолютно всичко от този компютър. Така, ма това изглежда някакъв опнат комп. В смисъл, това няма струва 500 долара никога. Това е истинския White Power. Естествено, че единственият компютър, на който
трябва да му разкарам абсолютно всичко, за да му смена дъното, ще е единствения компютър, който има 4 плочки RAM, брат. Защото трябва да ги махам всички. То не трябваше да оправям рамта, нали, една плочка изгоряла, що имаше само една, нали, и тя беше прецакана. Що там нямаше 4-3 от тях да си окей? Защото не трябва да ги свалям. А така, махай ги, махай ги, махай ги. Уф, сега всичките болчета. 150 болчета, брат, служете още някакви, няма никакви проблеми. Аз нямам бърза работа, за какво ми е? Да, защото ако бяха 4, не бяха 9. Или да бяха 6, да знам, просто средната лента да нямаш, сигурно ще да падне дъното, брат. Ще да падне дъното, да ти се щупи видеокартата, нали? Давай, давай, давай. Така. Сега, почваме естествено от Motherboard. Продавай го това за 3 лея. И гледайте, един път трябва да сложа 9-те болчета. Така, т.е. те не са болчета. Как му се каже на това? Втулки или му се каже? Не знам се та. Трябва да ги сложа един път 9 пъти. Трябва да сложа дъното. И след това да завия болчетата отгоре 9-те. Смисъл? И съм на мега бавното. Не, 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 не. Трябваше да сета да купа апгрейда преди изобщо да почна тази работа да правя, защото CPU and processors. What? Ще имам щупен процесор тук. Така. Давай. Окей, сложихме термопаста. Cooler. Защо имам щупени части, които не съм продавал? Memory. Така. Отваряме 4-те слота. Цак. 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 А тоя има бахти рамта топична 64 гигабайта рам на тази кошница. Така. Слагаме му картата. Даже ако имах по-хубава карта, ще да слова на нея, защото от тук може да се изкарат пари принципно. То си е опнат, това е опнат комп това и можеше да го апгрейднем още повече, ама просто му слоях най-хубавата карта, която имам, която си е неговата. Така. Окей, сега мога да го включиш. Missing cables ли? Добре. Вече е готово, вече сме на incomplete case, т.е. просто трябва да му завия предния панел. 1, 2, 3. 4. Готово. Айде. The real deal. Така. $1300 ще изкарам. Е, това много макефи. Тук светещия знак. Светещия знак. Страшно много макефи. Сега обаче имаме да оправяме. Какво стана, бе? Така. Те какво ти имаше? Гледаме кое е съмнително ефтино. Процесора. Процесори по $1 няма. Макар че като цяло точно тоя процесор, де тоя маняк го има, той и всичко му беше наред. Това не строя особено много. Така, това го продавам и му слагаме то. Аз пак ще питам то пиш за какво има 32 гигабайта RAM и ползва Pentium процес. За какво му е тази RAM? Всичко, което би могло да изисква 32 гигабайта RAM, не може да бъде подкарано от гнусния му Pentium. С 4 гигабайтовата му видеокарта. Не знам. Той мой комп вече не е кой знае какво, нали? Смисъл... Много са отдавна годините, когато 1080-ка с 32 гигабайта RAM впечатляваше някакво хората, но... все пак, не съм с Pentium, брат. Не съм с Pentium. Гледайте, $885 с 32 гигабайта RAM. Fuck off RAM. Така.
960. По-добре от нищо. И ни остана още един комп, който трябва да направим, и след това имаме двете работи, за които не съм поръчал части. То трябва да е с захранването, то даже... Защото си спомням, че купувахме захранване. Така че просто ще го отворя отзад. И от тук, от другото отзад. Това е интересно, да отвориш два пъти отзад. Така. Тоест някакви газарски зелени кабели. Това дали ще дигне цената? Няма да го отворя отпред, няма да се преместа. А така бе! А така бе! Power supply. Продавай това, слагай по-хубавото даже. Така, кабели. Е така, идеално. Защото кабелите не е нужно да ги хващаме от захранването, мога ги хванем откъдето и да е. Така. Цак. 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 А така. Са включили. Той пич има 16 гигабайта RAM, дето компа му е толкова по-хубав. Добре, сега мога го изключим и да сложим това. Добре, сега честно ще трябва да го включвам втори път, бе да съм променял абсолютно нищо. А, не, окей, добре. Между другото, мисля да почнем да им пускаме бенчмарк на тия компове. Его. Окей, брат. Така, мисля да им пускаме, да почнем да им пускаме бенчмаркове, защото това може да им дигне цената, според мене. Това според мене ще им вдигне цената. Сега. Upgrade clone. Какво значи clone? Сега ще разберем. Така. Аз имам ли... Аз нямам ли такъв... Верно ли не съм купил, бе, брат? Ultimate SU 650, 480 гигабайта. Така, storage. Не от тука. Така, shop. Continue shopping. Даже ще му взем още по-як. Не, няма му взема още по-як. Ще му взема за който си е платил, глупака. Така. Друго. То иска апгрейд. Добре. Ето сега ме учат как да направя 3D Mark теста. Е това мисля да почнем да правим на компютрите, които са за продажба, защото според мен наистина ще им дигне цената. Така. Айде, инсталираме го. Инсталираме го. Самото тестче. Така, даже... Ще ги върна уния компютри от продажба, ако мога. Добре, не искам да го гледам това, бе, човек. Защо трябва да го гледам? Това е пълна простотия. Ти никога няма да седиш и го гледаш това. Винаги ще ходиш да си вършиш другите работи, баси. Окей, теста ни е готов. И компа изкарва 1300 CPU score. GPU score, добре. Окей. И сега трябва да го направим 2000. Добре, нямаме нужда от тоя ап в момента. Очевидно пиче има някаква насрана видеокарта. Трябва да сложим повече. Така. Окей. R9 280. Добре. Така. R9 280.
Е това. Сега обаче го оставяме то пичага на страна. Всъщност не, няма го оставяме на страна, а директно вижте какво ще направиш. Плата $100 за same day delivery на тия двете работи. За да мога да си освобода местата. Така. Искам да си освободя. Добре! Е, баго и туториала. Аз едно съм бавно загряващо, човек. Обяснете ми, това са прави през тази програма, оставете му останалото си го направя като нормалните хора, еба си. Добре, сега нямаме нужда, това го слагаме веднага. Добре, аз не съм пълен малумник, човек, дайте да направим това. Защо вкарвам флашката преди да е включен компютъра, защо не го включих до ся? И понеже, докато сме в туториал, аз не мога да правя нищо отделно, не, както осъзнахме миналия епизод. Аз не мога да си правя каквото аз си знам, за да го направя всичко по-бързо. И ще дойде, дори докато вървеше 3D Mark теста, аз не можех да изляза и да правя други работи. И в момента също не мога да изляза, въпреки че чак сега в момента се сетих, че докато я върши тази работа, можеше да пусна някой... What? Да, докато я върша тая работа, можеше да пусна на някои от другите компютри 3D Mark теста и да е готов, докато аз свърша работата, но сега в момента не мога да изляза и да го направя. Добре, сега, мога ли? Не, не мога, трябва си ми да гледаме рестарта. Интересно ли ви? Ентертейнати ли сте? Благодаря ви, че решихте да гледате моето видео. Благодаря ви, че решихте да гледате новото видео в канала ми и за това, че кликате на видеята ми. За да получавате такъв entertaining контент, в който седим и чакаме рестарт. И между другото, докато се оплаквах, не разбрах точно какво се прави, така че ще е много интересно следващия път, когато трябва да го правя без досадния туториал. Добре, така. Сега. Вади от тука. Моля, взема единия комп. Мога, yes! Само че дай нещо къде струва, а да, това е the real deal. Така. Защото вижте, той ми пише 3D Mark теста отстрани, въпросителни. Окей, явно просто имаме още една флашка, която е за клониране. Така. Ще му пуснем на това, ще е хубав комп. Това е хубав комп. Ще му сложим 3D Mark Advanced Edition. И ще му ударим един бенчмарк. Ако мога да е най-дея по-бързо. Мерси. Айде, рънвай го. През това време отиваме да си оправим другия компютър, като нормалните хора. Нали? А не да седа и да го гледам, да не мога да изляза. Така, отвори и долното. Тут слагаме карта с истински... А, не, не слагаме карта с истински размери. Обърках се. Пак имаме мижава карта. Така. Така. Включи. И сега ще трябва да му ударим нов 3D Mark тест, между другото. Нали, то не става автоматично. 3D Mark Advanced Edition, давай. То ще се прави, значи взимаме и следващия. Кой от тия е по-скъп? Е, то е най-скъпия ни от останалите компове. А то с... Не, нищо. Нищо, излагах. Не ми обръщайте внимание. Така, ето тук също имаме такова бюро. Tools. USB drive. Да, е, включвай го. Сега като го включи, ще мога му пусна и на него. На другите двама няма... Двама компютъра, да. Ева лъз комане. Чеф ти е прав, че трябва да ово... Уша, яша! 3900 ли е, брат? Аз знаех, че компютъра е хубав, ама... Чак толкова ли е? Или това не добавя ли някакъв бонус, еба си? Това се струваше толкова пари преди това.
Еми, явно загубихме времето. Явно не съм бил прав и нямаше смисъл от това. Събирай го тоя комп и го връщай там, няма му пускаме и на него. Добре, че не го пуснах, да трябва да го чакам. Да. А, what? Някакъв бенчмарк в корабас. Не. Ти не си ли готов вече? Готов си. Ае, 2250. GG. Цак. Така. Вади сега, давай ми имейла. Събери мангизите, изтрий. Приемам. Изтрий. И тия имейли ги оставям, за да мога да видим. Bungle is revealed. What? Hidden objectives. Айде, почнахме с скритите неща. Мама му стара. Но хора, благодаря, че гледахте това видео, надявам се да ви е харесало, ако е така, не забравяйте, оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страницата ми, да ме последвате в Instagram, двата линка са отдолу в описанието, заедно с линка за Twitch канала ми, мерси и бай-бай!